обича коледни елхи, сняг и подаръци? Кой не обича коледни елхи, сняг и подаръци? Чакайте! Може ли повтарянето на празника отново и отново да е скучно? Да разберем къде се крие магията на Коледа. Коледа отново. Премиера петък, 24 декември от 12 часа по Disney Channel. Познайте кой отново ще наглежда тези неземни деца. Истински близки срещи с третия вид. Очаква ви щуро преживяване с Габи и нейния екип. Най-добрата бавачка в галактиката. Нови епизоди от понеделник до петък от 19.55 по Disney Channel. Que a tu lado puedo ir por más. Que no existe el destino y que soy yo la que puede cambiar. Voy en modo amar, voy en modo amar. Y si te sumas, somos más. Ahora que te encuentro en el camino, no pienso parar. No hay puertas que no se abran en este mundo si aprendes a amar. Solo hay que confiar. Todos nunca más. Suma tu voz y escuchará. Ако сте си мислили, че в това училище е неловко, сега ще видите, че може и още повече. Училищното приятелство може да е още по-смахнато. А сериозните ученици по-забавни. Вау! Колко неловко! Нови епизоди от понеделник до петък от 17.45 по Disney Channel. Да си тинейджър с изобилие от мечти и проблеми. Но спокойно, стъпка по стъпка да вървиш към целта. Дори когато баща ти те излага на макс. Сидни на макс от понеделник до петък от 18.25 по Disney Channel. Деня съм Маринет. Обикновено момиче с нормален живот.